Българин на 37 години е загинал при убийствения атентат в Париж. От външно министерство все още нямат потвърждение от френските власти, но близки на семейството потвърдиха трагичната вест пред Нова телевизия. Мъжът се казва Себастиан Пруази и е с двойно гражданство, българско и френско. Той е работил в Европейската комисия. Била, мисля, че в камбоджански ресторант или подобно, не знае подробно. В едно от атакуваните заведения всъщност. Да. Доколкото разбирам, той е с двойно гражданство. Българско и френско. Правилно ли разбирам? Да. Да.